Попаднах на някакви интересни факти. Забавни, интересни факти. Ако викаш в продължение на 8 години, 7 месеца и 6 дни, ще произведеш достатъчно звукова енергия, за да се загрее чаша кафе. Като че ли не си струва нещо. Ако пръднеш в продължение на 6 години, 9 месеца и 5 дни е достатъчно да се получи енергия за атомна бомба. Това е по-добре, май. Човешкото сърце дава достатъчно налягане, като изпомпва, за да качи кръвта от 30 фута. Нещо с тия футове не разбрах. Оргазмът при прасето трае 30 минути. В следващия си живот искам да съм прасе. Хлебарка може да живее 9 дни без глава, преди да умре от глад. Зловещо. Все още не съм се отказал от прасето. Блъскането на главата в стена изгаря по 150 калории на час. Не правете това у вас, но може би на работа пробайте. Мъжката богомолка не може да се съвкуплява, докато главата е на тялото. Женската започва секс, след като изтръгне главата на мъжката. Скъпа, прибрах се, какво по... Бълхата може да скочи 350 пъти от дължината на тялото си. Това е като човек да прескочи футболно игрище. Мале 30 минути, това прасе е голем късметлия, бе. Може да си представите. Морската котка има повече от 270 вкусови рецептори. Какво па толкова вкусно има на дъното на океана, не се знае. Къде ми е мишката? Така. Някои лъвове го правят повече от 50 пъти дневно. Все още предпочитам прасето. Пеперудите вкусват с краката си. Нещо, което винаги искам да знам. Да, много е важно с какво вкусват пеперудите. Най-силният мускул в тялото е езикът. Дали е той? Деснаците живеят средно 2 години повече от левичарите. Добре, ако са еднакво добри с двете ръце, дали това ще им разпредели живота? Слоновете са единствени животи, които не могат да скачат. Ето го и малкият мук се появи. И по-добре, че не мога да скачат, защото ако почнат да скачат слоновете... Ти няма да конкурираш мене. Уrinът на котката свети при червена светлина. Чуда се кой е установил и е платил да установи това. Това е много важен факт, че урината на котката свети. Чакай сега, искаш ли още да ти прочета? Морските звезди нямат мозък. Аз познавам и такива хора, бе, ти. Така, окото на щрауса е по-голямо от мозъка. И такива хора познавам. Полярните мечки са левичари. Значи, по пътя на логиката, ако се сменят, ще живеят малко по-дълго от другите, нали? И последния факт е, хората и делфините са еднакви. Какво? Хората и делфините са единствените видове, които правят секс за удоволствие. С прасето какво стана, бе? Това прасе.